Забелязали ли сте, че когато на нас жените нещо ни куца в личния живот, тогава и ние не сме на 100% в работата си, не се получават нещата просто. А всъщност, когато мъжете имат проблеми в работата си, което е точно обратното, те имат проблеми и в семейството, и в личността си. И всъщност сега разбирате ли каква е връзката между двете неща? Двете неща са едно и също. Няма разлика между личен живот и работна среда. Ако нещо ни куца в работа или в отношенията, то ни куца в личността. И за това е най-добре, когато уловим тези признаци, защото това са признаци, че старите ни програми ни дърпат, нещо не работи за нас. И когато всъщност уловим тези неща, е дошло времето да поработим с тях. И това исках да ви дам за пример, просто за да може да се ориентирате кога е време да поработите със себе си.